Ако имате кървящи венци, това означава, че може би имате сериозен проблем. Предпоставка за кървящи венци могат да бъдат лоша грижа за зъбите и липса на профилактика при зъболекар. Кървящите венци могат да бъдат предпоставка за гингивит или пародонтит. Редовното посещение при зъболекар може да ви помогне да диагностицирате какъв е точно проблема. Симптомите при пародонтита и гингивита могат да бъдат различни. При гингивита имаме най-често кървящи венци вследствие на недобре почистена плака от междузъбното пространство или от венците. Гингивитът може да се предотврати в домашни условия чрез редовно почистване с конец за зъби и зъбен душ, което не отменя посещението при вашия зъболекар. Нашата препоръка е да почистваме зъбния камък 2-3 пъти годишно в кабинетни условия. Ако не се обърне внимание на гингивита, това може да доведе до по-тежка диагноза, а именно пародонтит. Пародонтитът е състояние, в което наблюдаваме възпаление на твърдите и меките зъбни структури. Това състояние може да доведе до стапяне на кост и разклащане на зъбите. След почистване на зъбен камък, ние препоръчваме на нашите пациенти да ползват Генгигел. Генгигел препоръчваме и при наличие на афти. Афтите са лезии на меките тъкани с неизяснен произход. Те могат да възникнат вследствие на замърсена храна, радиационно облъчване или спад в имунната система. Какво всъщност представлява Генгигелът? Генгигелът съдържа хиалуронова киселина, която има силни антисептични свойства от една страна и регенеративни от друга. Препоръчвам Генгигел за домашна грижа на моите пациенти. Препоръчваме Генгигел не само при наличие на симптоми, но и с цел превенция. Ако имате въпроси, винаги може да ни посетите или да ги зададете в коментарите.